Ето заради тази грешка ще ви скъсат на практическия изпит. Преди легналия, хем да не пречиш. Да. Хоп, скъсва. Що? Защо? Подмина стопа. Ама то нямаше линия. Бяла. За това казвам преди стопа да се спира, защото не винаги има бяла линия. И ти така, в случая няма бяла линия, ти трябва да спреш преди стопа, обаче ти вече си след стопа. Затова ви уча преди стопа да спирате, дори да има стоп линия. Въпреки че няма стоп линия, имаш задължителен знак стоп, който гласи задължително спиране. Страшно много хейт изядох заради това, че уча моите курсисти да спират преди знак стоп или на стоп линия. Затова преди няколко дни щеше да се втосят бронята на новата кола, защото не ви учат да спирате на знак стоп. А ако не знаеш знак B2, ние ще те научим. Град Гоце Делчев, улица Байкал 17. С мен инженер Мария Бухлева.